забранено използването на лакти, удари с глава, удари от слабините и удари в гръкля. Слушайте команди и ги изпълнявайте. По местата. Джадж! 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 Тайм! Фърст раунд! Файт! Начало на втория главой Владимир Барев, Викинг Варна, Веселин Веселинов, категория до 71 кг. И така, уважаеми зрители, вече сме в началото на първата чепър финална среща в най-леката категория до 71 кг. Разбрахте вече в червения гъл един от най-титулованите бойци. Местният любимец на морската солица Владимир Валев, по-известен с прозвището си на ринга като Питбула, срещу него в синия гъл Веселин Веселинов. Доста богата биография, въпреки своите само 22 години на Владимир Валев Питбула. Той е роден на 10 юли 1984 година. Висок 172 см, в момента тежи 68 кг и 700 грама. А въпреки крехката си възраст, вече има изиграни 62 срещи на професионалния ринг, от които 59 победи, от тях 27 с нокаут и само 3 загуби. Валев е и многократен републикански шампион и носител на националната титла в професионалната версия WKN. Любимия обоен стил е мудита и любима техника единичен удар. Сега получи неприятен удар в слабините, нещо непозволено, забележка към неговия съперник от рефера на ринга Емил Тонев. Валев се подготвя сега под ръководството на Николай Скипарнов, а е открит за бойните спортове от Светослав Йорданка Бахчеванов от клуб Йорк. Сега първа мощна атака на Питбула. По-важното за него е, след като изтърпя 2-годишно наказание за допинг, сега със сигурност гори от реванш да се докаже не само пред родна публика. Сега добра контра и на неговия противник Веселин Веселинов, който е от софийския клуб Випринг. Също млад състезател, роден на 6 септември 1986 година. Добра атака отново на Питбула. Веселинов е висок 174 см. Това е треньорът на Владимир Валев, настоящия Николай Скипарнов. Веселинов има 9 мача на ринга, от тях 8 победи, 7 с нокаут и само една загуба. Невично, доволни ли сте? Първи рунд с предимство за Валев. Явно и публиката е доволна, аплодисменти. Виждате в момента треньора на Веселинов, Кирил Пенджуров и Илия Спасов. Веселинов също е републикански шампион по кикбокс и муайтай. Начало на втори рунд. Да видим сега какво ще се случи в този втори рунд. Обикновено Владимир Валев Питбула обича да приключва своите срещи доста преди техния край с вихрени устремни атаки и сега опитва доста по-активен е. Поне от този момент достойно срещу него се държи Веселин Веселинов от столичния клуб Випринг. И сега много опасен удар в трупа на Веселинов. Да видим дали ще успее да се възстанови. И той, за съжаление, ще изслуша броенето на рефера Емил Тонев. Показва, че е готов. Веднага обаче много вихрено срещу него тръгва Питбула. Решен да го довърши още в този втори рунд. Отново неприятен удар. Отново се очертава и този двобой да не приключи в регламентираните три рунда. За втори път ще изслуча броенето на рефера Емил Тонев Веселинов. Да видим дали ще успее и този път. Намери сили да продължи. Топ! Дигни главата! Файт! Видимо разконцентриран обаче изглежда Веселинов. Нов удар получи и може би това е краят вече на тази среща. Трети нокдаун във втория рунд. Четири! Доста бе. 6, 7,
атакуван и явно няма да може да се възстанови. Точно така, край на мача. Следово е победител Владимир Валев, питбола Викинг Варна. Има ли шега в залата да загреем за международната гала 5 май? Още аплодисменти за Владимир Валев, победител във втора среща категория до 71 кг. Викинг Варна! Победител с технически нокаут Владимир Валев, Варна!